човешки като си цял. Той се знае какво е да взаимодействие. Не, чекай. Точно ти Трябва да си измисли име. срещу запознават Рамзес, че Не, име на кралството. Бе, няма значение. Камелот, ако искаш. Моето възлюбения принц. Рамзес ти се Бях забрал да го напиша в историята си. Да. С него. Тъй като Рамзес е гъс. Срам да играе такива неща. Аз ще кажа. Рамзес е мазен. С Рамзес, нали? С Рамзес. Защо всички сте се звани оръжие? Трябва ли да ги приберат? Те е малко странно. Да, малко по-прибрани. Срещат се и почват да комуникират. Не преди този демон. А ти си дезертирал тамплиер. Би трябвало по някакъв начин да се имат предвид тези две неща. Как се срещаме? Вие си определяте. Скачаш ми в гръб, аз го блокирам, ако ма нападаш, така нападаш. И защо всички трябва да завършат с атака? Ние задължително историите. Може и Всички се малко, трепят. може аз да го питам за нещо да го спра. Може и да, не е проблем. Да кажем, може ли както вървим да се путнем, което го направих миналия път, или може да кажем, аз трябва да питам и